Искам да ви предупредя, че по време на молитвата може да има, да има проявление на демонични сили, защото демоничните сили влизат в човека през врата и стоят в човека и се укриват в крепост. Така. Но когато ние се молим с тази молитва за разрушаване на проклятия, тия крепости всъщност ги разрушаваме и те остават голи и безпомощни и може да започнат да излизат и да викат, макар че ние сега основната цел не е да ги гониме тяха, да разрушиме крепостите. Но затова си пригответе някакъв съд, като кофа, примерно. Пригответе си салфетки или хартия, може да е такава. Има много хубава хартия. Мими, имаме ли от тая хартия голямата да им покажа? На масата от татъка мисля, че имаше от нея. Такава хартия в кухните се слага, така по-голяма е, на рула. От татъка може би някъде има такава хартия, която е много удобна за такива случаи. Просто да си вземете и евентуално ако нещо плюете, повръщате и така нататък, да се изхвърлят тия неща, няма да се притеснявате. Важното е да сте свободни, не какво става, защото хората като гледат да е красиво, като отидеш на хирург да те оперира, не е много красиво. Кръв се лее. Аз си спомням, като ни заведоха, като бях дошъл от гимназия, ни заведоха, молите се, на кино дружба, на цветен екран, огромен цветен екран, да гледаме 2 часа операции. И аз като гледах ти операции, гледах и взех да припадам. Вече то кръв. И аз взех да припадам и викам, моля ви се, помогнете ми да изляза от тук. Излязох да тишам въздух навън, аз не можах да издържа до тая кръв. То е едно близо така гледаш кръвта. Така че не беше много красиво, да ви кажа. Не като цветна градина, нали? Друг цвят и други неща са. Обаче, след операцията хората са здрави. Така че и ние сега, като се молиме, може да не е много красиво това, което се случва с вас. Може някои да крещат, да викат, да повръщат. Не се притесняйте. Радвайте се, че сте в процес на освобождение. Отново искам да кажа, малко по малко се завладява земята. Освобождението е процес. Горенето на демони е сега, но освобождението е процес, в който вие влизате и в който трябва да се развивате. Освобождение, освещение, освобождение, освещение, освобождение, освещение. Имаме ли от тая хартия от датка? Тая рулата. Дай да покажем на хората. Освобождение, освещение. Свирят ли? Освобождаваш земята, завладяваш, заселваш. Завладяваш, заселваш, като повещаната земя. Малко по малко, казва Господ, ще влизате на земята, макар че ви я дадох, с духовно воюване влиза. Ето ви хартията. На тия топове, значи, си вземете един такъв топ. Ето. И си откъсваш. И ако има нещо, нали, или пък една кофа също, защото не знаеш какво ще стане, да има до тебе една кофа по време на молитвата, за да не цапаш килимите и така нататък. Защото някои хора се въздържат, а това не е добро. Или искаш да се освободиш, или какво? За какво става въпрос? Ама защо, къде сме го видели Исус, дали повръща ли хората или не се повръща? Де да знаеш дали се повръща или не? Знаеш, че са крещели, знаеш, че са викали, припадали са там, даже си много, че го мислеха за умрял. Къде са падали хората ми? Припадаха по времето на Исус. Викат, лиги им текат. Кво е това лиги? Еми, подобно на това, което става днес. И защо изобщо трябва да има абсолютно същия външен вид? Не е ли по-важно духът, отколкото проявлението? Исус не каза, по проявленията ще ги познаете. Казва, по плодовете, по резултатите ще ги познаете. Хората гледат външното. Не гледай външното, гледай резултата. Да има резултат от това нещо. Айде да започваме. Алелуя. Отче, в името на Исус, кръвта на Исуса върху нас, дух, душа и тяло. Кръвта на Исус върху нашите домове, върху семейството, върху децата, върху родителите, върху всичко, що сме, всичко, що имаме, кръвта на Исус. Защитата. Огнена стена около нас.
Ангелите се изпрати в името на Исус. Духът се изпрати в името на Исус. Помажи ни с прясно миро. Огън от небето изкале. Огън от небето. Турба шикала баба бабте феребека. Връзваме сатана. Връзваме сатана. И Господи, от всякъде ангели да има, разкъсване на връзките на сатана и на неговите демони. В името на Исус те молим ти да внесеш разделение в царството на врага. Разделение в царството на врага. Разделение в царството на врага, защото царство разделено против себе си не може да устои. И сега в името на Исус всеки един от нас, всеки един, особено тези, които не са го направили, според Римляни 10 глава 9 и 10 стих, ако изповядаш със сърцето си, ако изповядаш устата си и повярваш със сърцето си, в Исус Христос, като Господ, като Спасител, който умря за греховете ни и възкъсна от оправданието ни, ще се спасиш. Така че Господи Исусе Христе, повтаряйте с мене, Господи Исусе Христе, ти си Божия син, който умря за греховете ни, възкръсна за оправданието ни и сега, Господи, аз изповядвам, че те приемам за мой личен Спасител. Мой личен Спасител и мой личен Господ. Не се спасявам чрез майка, баща, не се спасявам чрез Светия или Дева Мария, спасявам се чрез единствения Спасител Исус Христос. Ти си моя Господ. Ти си Господ на мене, дух, душа и тяло. Ти си Господ на семейството ми. В името на Исус Христос се отричам, номер две, от всеки друг Господ. Отричам се от дявола. Отричам се от демоните. Отричам се от всяка демонична дейност и връзка. Отричам се от всякакви небогоугодни душевни връзки. В името на Исус се отричам от дявола. Завинаги. Изключвам завет с всемогъщия Бог. Чрез кръвта на Неговия Син. Исус Христос от Назарет. Ти си моя Господ. Господи. Номер 3. Отречете се от обреци. И така в името на Исус Христос аз се отричам от всеки обрек, който аз съм направил. Отричам се от всеки обрек, направен в дома ми и в семейството ми. В името на Господ Исус Христос се отричам от всеки обрек, направен по майчина линия и по бащина линия, чак до Адам и Ева. Отричам се от всичките небогоугодни обреци в името на Исус Христос. Разрушавам ти обреци. Всеки обрек, който съм дал на хора, или сме дали на хора, или на себе си вътрешни обреци, разрушаваме в името на Исус. Или сме дали на божества, или с които сме се заклели, разрушаваме ги в името на Исус. Идваме до следващото. Отричам се от всяка клетва, с която са запечатани обреците. Всяка клетва, с която съм се заклевал. Ето аз, например, се сетих, моята майка едно време казваше, заклевам се в най-любимото си, ставаше въпрос за мене. Аз се отричам от тази клетва, която майка ми на времето, чрез неразбирането си, произнасяше често. В името на Исус се отричам от тия клетви. Заклевам се в най-милото ми. Отричам се от тия клетви. Отричам се от всяка клетва, с която аз съм се заклел. Било то съзнателно или несъзнателно. Аз се отричам. От всяка клетва, с която са ме проклинали, било то съзнателно или несъзнателно, аз се отричам. Всяка клетва, с която аз съм се проклинал, било то съзнателно или несъзнателно, се отричам. Всяка клетва, с която съпругата ми, децата ми, родителите ми са се клели или са се заклевали, съзнателно или несъзнателно, ги разрушавам, защото съм в позиция на власт. Имам власт да разрушавам в името на Исус клетви, обреци,
клетви в съпругата ми и в децата ми, и аз ги разрушавам в името на Исус Христос от Назарет. Всякакви небогогодни клетви и обреци да бъдат разрушени чрез кръвта на Божието агне в името на Исуса Христа. По майчина и бащина линия, ако има масонски клетви, мормонски клетви разрушаваме, масонски клетви, чародейни клетви, клетви произнесени от чародеи, от сатанисти, клетви произнесени от ходжи, разрушаваме и се отричаме в името на Исус. Клетви произнесени от гледачки, врачки, клетви произнесени от зли хора, разрушаваме ги в мощното име на Исус. Отричаме се от тях. Харбабаши карабабарате ферибека. В името на Исуса Христа от Назарет. Шикараба, калабаба, карабаба, калабабаши, капарафурма, калабабарате ферибека. Шибека палафурма, капалафурма, шибека палафурма барате. Тибика парабарабарабарабарате. Така, в името на Исус. В името на Исус. Сега идваме до мястото на отричане на ритуали и на церемонии. Всеки ритуал и церемония, извършени в рода ни, всеки небогогоден ритуал и церемония в моя живот, в семейството ми, в рода ми, по майчина и по бащина линия, аз се отричам от тия ритуали, отричам се от курбани, отричам се от принасяне на петли, кокошки, животни в жертва, отричам се от аборти в името на Исус, отричам се от всеки ритуал, от всеки ритуал, отричам се от комунистическите ритуали и церемонии в името на Исус. От комунистическите церемонии и ритуали се отрича в името на Исус. Отричам се от всеки ритуал и церемония, в които съм участвал аз или моите предци по майчина и бащина линия, или които съм гледал. Отричам се от всяко нещо, което съм ял или изпил на тия ритуали, и всяко нещо, което предците ми са яли или изпили на тези ритуали. Дори се отричам от всяко нещо, което на сън съм изяждал. Един човек, който ми причини много голямо зло, ако бях сънувал, че ми дава едно парче шунка да ям на сън и аз го изядох. И след това ми причини много голяма болка в продължение на много време. Та чак до сега. В името на Исус аз се отричам от тази шунка, от това месо, което ми даде на сън да ям. Аз знам, че това е от дявола. Отричам се и го отхвърлям в името на Исуса Христа. След като ми го даде на сън, се случиха тия неща, аз го отхвърлям от това и заповявам вън от живота ми. Спомням си, един брат на времето ми беше казал, че като Яков, един вид както Яков опуця и така нататък, нещо такова беше казал. И след това, след известно време, аз имах много, много лошо изкълчване, което даде лошо отражение в живота ми, изкълчване на крака. В резултат на тия думи и аз съм се отрекал и се отричам от това чародейство, отричам се от тия думи в името на Исус, отричам се от всяка клетва, произнесена дори от Божии служители. Може да са пастири, може да са Божи служители, може да са роднини, родители, приятели. Всяка клетва, всяко чародейство и клетва се отричам в името на Исус и ги разрушавам чрез кръвта на Исуса Христа. Никога вече. Отхвърлям ги категорично. Някои хора не са живи днес от тия неща. В името на Исус ги разрушаваме и чрез кръвта на Исуса ги разрушаваме. И всеки ритуал, всяка церемония, сатанински ритуали и церемонии, дори и такива ритуали и церемонии еретични, така наречени християни, душевни молитви, плътски молитви,
разрушаваме и се отричаме от всяка плътска молитва и душевна молитва, която е направена срещу нас. Кажи, всяка душевна плътска молитва, всяко фалшиво пророчество, което е пророкувано за мен и против мен, за домът ми, за служението ми, кажи, за всяко фалшиво пророчество се отричам от него. Всяко чародейно пророчество се отричам от него. Всяка чародейна и фалшива молитва се отричам от нея в името на Исус Христос от Назарет. Всяка дума на завист, всяка дума на омраза, която са идвали и са казвали с любов ти казвам, казвам ти, защото те обичам, обаче е било с омраза, всяка дума на омраза, всяка дума на зави, всяка дума на която е била вдъхната от нечист дух. Отричам се от нея в името на Исус и ги разрушавам тия думи. Всякакви церемонии. Отричам се от проповеди, които не са от Бога. Молитви, които не са от Бога. Пророчества, които не са от Бога. В името на Исус Христос. Служения, които не са от Бога. Отричам се дори от църкви, които не са от Бога в името на Исус. Отричам се от филми, които не са от Бога. Отричам се от филми, които не са от Бога. Отричам се от музика, която не е от Бога. Отричам се от проповеди, които не са от Бога. В името на Исус. От имена. Само едно име. И само един посредник. Отричам се от идолопоклонство към хора. Само Исус Христос е моят посредник. Карабабабатифирилика. Дойдохме до кръвни завети. В името на Исус на някой може да им прилушава вече. Може да чувстваш нещо, че става с тебе. Благодари на Бога и продължай да се молиш. Молете се. Молете се. Слава на Бога. Отричам се от всеки кръвен завет, от всяка кръвна жертва, животинска кръв, човешка кръв. Аз се отричам. Единствената кръв, в която вярваме, кръвта на Исус Христос. Единственият завет, който съм сключил, е завета с всемогъщия Бог чрез святата кръв на Исус Христос. Всички други завети разрушавам. Завети по майчина линия. Кръвни завети и жертви по майчина линия. Кръвни завети и жертви по бащина линия. Разрушавам в името на Исус. Отричам се от тях. Благославям моите предци, но се отричам от всеки завет и кръвна жертва, курбани, жертви, включително и подаване, отричам се в името на Исус. И разрушавам тези вериги от миналото в мощното име на Исус Христа. Тези, които са с обрязваници, отричаме се от всяко, отричаме се от обрязване, отричаме се от татуировки, прости ни, Господи, кажи, очисти ни в името на Исуса с кръвта. Покайвам се, няма повече татуировки да правя, кажи, няма. Сега това се моля за вас, както виждате, аз нямам такива неща. Покайвам се за татуировки, отричам се, прости ми, Господи, очисти ме. Даже можеш да вземеш масло, ако нямаш масло, поне с вода, така, в името на Исус Христос върху татуировките, където и да се намират тия татуировки. Служи в името на Исус, помажи, разруши това проклятие в мощното име на Исус. На татуировките. Разруши го в името на Исус. Помазанието на Светия Дух действа. Благодари ти, Отче. Помазанието идва да кихаш. Слава на Бога, вън в името на Исус. Тие духове, които
крепостите се разрушават, крепостите се разрушават и духовете почват да се проявяват. Нека да кажем вън в името на Исус да излизат и да отиват там, където Исус им е заповядал. Чикара бабате хирибека. Турба бакала бора бабате. Кръвните завети. Кръвните жертви. Човешка кръв. Животинска кръв. Тук е мястото и на абортите. Да се разрушат. Защото това е жертвоприношение на духа на Молох. Едно време са се принасили децата на този дух. Дух на Молох вън в името на Исус. Дух на Молох вън в името на Исус. Така че отричане от аборти по майчина, по бащина линия. Кръвните завети, включително тук вудо, магии и така нататък, разрушаване и даже да преминеме към следващото. Чародейства, окултизъм, магиосничество. Отричаме се от чародейства, магиосничество, окултизъм в нашия личен живот и в предшествениците ни, защото сме се занимавали с различни работи. Един се е занимавал с гледане на кафе, друг се е занимавал с йога, трети се е занимавал с викане на духове, четвърти отишъл при врачки. Отричаме се в името на Исус от магиосничества, по майчина линия, по бащина линия. Отричаме се от чародейства, отричаме се от клетви, отричаме се от вудо магии, от всякакви магии, от викане на мъртвите, общуване с мъртвите, викане на духове, извънземни, всякакви видове окултизъм, ние се отричаме и заповядаме да се махнат от нас. В името на Исус Христос е и наследствени духове, махайте се. Фамилни духове, по майчина и бащина линия, вън! Вън! Всякакви такива духове да напуснат в името на Исус. Духове, които са влезли чрез обреци, вън! Духове, които са влезли чрез клетви, вън! Заклинания! Духове, които са влезли чрез ритуали, вън! Духове, които са влезли чрез церемонии, вън! Духове, които са влезли чрез кръвни завети, вън в името на Исус. Духове, които са влезли чрез магиосничество, чародейство, окултизъм, вън, окултни духове, вън от живота ни. В мощното име на Исус. Карабабабате феребека. Халабабаши карабабарате. Всякакви видове окултизъм, чародейства, Езавел, вън в името на Исус. Ваал. Духът на Ваал. Езавел. Шикарабабабате феребека, лабабате феребека. Шебека талапурабабате феребека. Тези, които са ходили при ходжи, които са ходили при врачки, гледачки, даячки, да леят куршуми, каквото идея, всичко това се отричаме в името на Исус. Леене на куршуми. Отричаме се от това нещо в името на Исус. От леенето на куршумите се отричаме в името на Исус. Това в България беше много популярно с леенето на куршуми. В мощното име на Исус Христос се отричаме от леене на куршуми. Огъня на Светия Дух. Шекараба. Ето тук сестра пише, че в момента получава освобождение. Благодарим ти, Господи. Заповядвам на демоните вън от тебе, сестра. Вън от Надя. Демоните в името на Исус. А то другата е друга Надя. Вън от нея. Също от нея да излязат демоните. Турбабаши калабабате феребека. Проклятията да бъдат разрушени в мощното име на Исус. Сега стигаме до фалшивите богове. Отричаме се от боговете. Всеки фалшив бог, всяко фалшиво божество, кажи му името, този на който си се покланял ти или родителите ти са се покланяли. В името на Исус. Отречи се. Тези, които са правили аборти, да се отрекат от духа на Молох, защото са принасили в жертва. Бебета. Кръвна жертва е това. И убийство. В името на Исус
отричани от всяко фалшиво божество и всеки демон и общение с демони. Кара баба кабара те. При кръвните завети знаете добре там и кръвните жертви. 1 Коринтини 10 глава 20 стих. Това, което принасят народите, го принасят на демони, не на Бога. А аз не искам вие да имате общение с демони, казва Павел. Така че всяка жертва кръвна, даже и некръвните, принасят ги на демония, не на Бога. Подаването на храна също, на задушница. Не на Бога, на демони. Отричаме се от това и всички духове, с които сме влезли в взаимоотношение, вън в името на Исус. Никакъв демон не искаме. Само с Божия дух искаме да сме в общение. Фалшиви дарби, вън! Фалшиви дарби, вън! Фалшиви богове да се махнат в името на Исус, вън! Духове на заблуда и измама, вън! Заблуда и измама, вън! И знаете, че Библията казва за доктрини на демони, на бесове. Нека да стигнем десетото. Фалшиви религии. Това са религии и учения бесовски. Отричаме се от тях в името на Исус, всякакви бесовски учения, култове, религии. Отричаме се от тях в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Кажи, кои са те? В името на Исус се отричаме. Само истинското учение. Един е пътя и се казва Господ Исус Христос. Едно е Божието Слово и се казва Библията. Всичко друго е от лукавия. В името на Исус се отричаме. Турба баба шикала баба ратифирибика. От всяко друго евангелие. Отричаме се от всяко друго евангелие в името на Исус. И всеки друг дух. Лъжлив дух. Вън в името на Исус. Всяка фалшива религия. Отхвърляме и се отричаме. В мощното име на Исуса Христа от Назарет. Турба кабала фурра баба тифирибика. Терибика ла баба шикара баба ла фурра бака баба шикара баба те. Терибика ла баба шимбика пара фурма мара те. Ето тук сестрата казва, помазах се и Святия Дух дойде върху мене. Е така с вяра, сестра. Нека помазанието да разруши всеки хомот. Където е Господния Дух, там е свобода. И нека сега да започнем да ги гоним тия демони. Започнете и вие да ги гоните тия демони. В името на Исус им заповядайте да напуснат. Всеки демон да напуска заедно с проклятието си. Всички демони да напускат заедно с проклятието си. В името на Исус. Вън от живота ми. Всякакви духове, наследствени, семейни, по бащина линия, по майчина линия. Вън от живота ми. Всякакви демонични духове, вън. Всякакви духове дошли чрез завети. Вън. Всякакви духове дошли чрез клетви. Вън. Всякакви духове, които са дошли чрез кръвни жертви. Вън от живота ми. Всеки дух, който е дошъл чрез обреци, да напусне. Всеки дух дошъл чрез клетви. Вън. Всеки дух, който е дошъл чрез взаимоотношения с небогоугодни взаимоотношения, блудство, прелюбодейство, духове, които са дошли чрез кръвосмешение, блудство, прелюбодейство, незаконно раждане в името на Исус да си отидат. Ние затова по-нататък ще направим слово и молитва специално в името на Исус да напуснат вън, защото това са сериозни неща. Всички духове влезли чрез ритуали в рода по майчина, по бащина линия, каквито и ритуали да има, чак до Адам и Ева, ритуали и церемонии. Всички духове влезли чрез това да напуснат вън, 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 вън. Всичко, което сме изяли или изпили от трапезата на Сатана, ние го се отричаме от него и заповядаме се махне от нас в името на Исус. Всички духове влезли чрез кръвни завети вън. Всички духове на чародейства, окултизъм, окултни духове, спиритистки духове, гледачески духове, вън от живота ми в името на Исус, баячески духове, вън от живота ми,
духове на идолопоклонство, вън от живота ми, в името на Исус. Всякакви духове на фалшиви божества, вън от живота ми. Духове на фалшиви религии да напуснат живота ми в името на Исус Христос от Назарет. Кажете ги различните фалшиви религии, които сте минали. Шикарабаба, фурабабага, керебебете, ферибикала, ван, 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 ван. Шикараба, курабабалате, ферибикалабаба, шикарабабате, тикарабала, фурабате, тибикапа, фирибика, шибикафо. Големи пробиви ще има в живота в резултат на тази молитва и на другите молитви, които предстоят. Благодаря ти, Господи Исусе. Отдавам ти славата. Отдавам ти хвалата. Благодаря ти, Господи Исусе. Отдавам ти славата. Отдавам ти хвалата. Урба шикала бабате фирибика. Шикара бабалате. Арба шикала бабате. Физически проклятия. Вън в името на Исус. Шикара бабала фурба барате. Шипека пала фурба барате. Физически проклятия. Вън в името на Исус. Емоционални да бъдат разрушени. Емоционални проклятия. Умствени проклятия да бъдат разрушени в името на Исус. Семейни проклятия да бъдат разрушени в името на Исус. Пробив. Пробив в семейство. Пробив в работа. Пробив в служение. Шипе капала фурма барате. Капала фурма барате. Фербе капарате фурма марате. Капарате фурма марате. Фурма капарате фурма марате. Шипе капала фурма марате. Фурма марате. Парате фурме. Капала фурма барате. Фурма марате. Шипе капарате. Шипе капала фурма барате. Тебе капала фурма барате. Кепере фурма. Леве капаше. Кепере фурма марате. Шипе капа. Фолла бабар шипека. Типика. Шипека па. Шипека парате фирме марате. Тирибика. Капала фурма марате. Какво означава това? Миселози и много топлина имам. Какво означава това? Че ти стана лошо и имаш много топлина. Това ли да го разбирам? Шикара. Фирибика. Либика па. Шипика па. Фирбика лава. Този човек... На този човек Светломир има нужда от освобождение. Той не е наясно с учението. Светломире, не си наясно с истината. Тези духове на заблуда и лъжа, измама да напуснат ума ти. В ума ти има заблуда да бъде свободен този човек в името на Исус Христос от Назарет. Шикараба. Аз си давам сметка, че на такива служби идват хора, които имат нужда от освобождение и може и да не знаят къде им е проблема, да мисли, че на едно място, то е на друго място. Така че бъди свободен в името на Исус, моли се с тия молитви. Шикара, калаба бабате, фириби калаба, шикараба. Тебе, значи на вас ви е лошо и много топлина чувствате върху себе си. Нека Бог да ви освободи огъня на Светия Дух да слезне върху вас. Това е говоря за Снежана. Огъня на Светия Дух да слезне върху тебе, Снежана, и да бъдеш освободена напълно. Нека да се разрушат тия проклятия в живота ти. Господ те освобождава. Изповядай! Се. Изповядай греха си. Изповядай Господа Исуса Христа и заповядай на тия демони да напуснат. Заповядай със собствената си уста да напуснат. Каквато и опресия сатанинска да имаш, да, вън от тебе в името на Исус Христос. При тебе има наследствени неща. При тебе има наследствени неща и не само наследствени неща, но при тебе също има и резултат от наркотици и други работи, които са отворили вратата и все още има крепости в ума ти и трябва да паднат тия крепости, да бъдеш напълно освободена в името на Исус Христос от Назарет. Говоря на Даниела. Турба шикалаба, фурабаба, шикараба, фурабабага, лебегабаба, шикарабаба, фирибикала, фирибикалаба, Шикараба, типика, кепере фирма, шипекапа, шипекапа, фурамаманте. С мене също се случва голяма топлина, усещам, брат. Значи нещо се случва с тебе и голяма топлина имаш. Добре, блага в името на Исус, огъня на Свети Дух върху тебе, да изгори веригите на Сатана. Бъди свободна. Да. А тука, Роза,
Роза, не можеш да спреш да ревеш. Ревеш, защото Господ изцелява сърцето ти и те освобождава в името на Исус тия демони, които са влезли и са се лепнали като мухи за раните ти. Имаш рани и тия демони са се лепнали за раните ти. Вън от тебе тия демони и раните ти да бъдат изцелени. Господи, изливай вино и масло върху раните. Вино и масло. Спирта на Святия Дух. Вино и масло. Спирта на Святия Дух. Вино и масло върху раните. Да бъдете изцелени. Емоционални рани, емоционални болки. Вън в името на Исус Христос. Емоционални рани, емоционални болки. Бъдете изцелени в името на Исус. Помазанието на Святия Дух тече върху вас. В името на Исус препоръчвам ви отново да се молите с молитвата, да не се предавате. Да не се предавате. Обливаме топлина, въпреки че съм пред вентилатора. Тази топлина е отгоре, тя не е от вентилатора. Огънят върху нея, Господи, да слезне. Огъня на Святия Дух да слезне и да изгаря, защото това е огъня на Святия Дух, който изгаря делата на дявола. Затова се яви Божият Син да изгаря делата на дявола. Шикарабаба, шикарабаба, кепабаба, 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 кепабаба. В името на Исус бъдете свободни. В името на Исус бъдете свободни. Шикара баба ла фурабате. Слава на Бога, слава на Бога. Аз се радвам за това, което става с вас. Служете ръка и на болното място. Духове на немощи. Вън. Духове на болести. Вън. Духове на разрушение. Вън в името на Исус. Турба шикала баба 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 тефиребика ла баба тефиребика. Шебика бала фурабате. Всеки дух, който действа върху телата ни, върху очите ни. Помазваме очите си в името на Исус. Всяка болест и немощ на очите да напусне в името на Исуса Христа от Назарет. Всяка немощ и болест по краката да напусне в името на Исус. Всяка немощ и болест кръвоносната система да напусне. Всяка немощ и болест по кожата да напусне в името на Исус. Огънят на Светия Дух. Ние се отричаме. Отричаме се от зодии, зодиации, от всяка дума, зодии, зодиации, астрология. Отричам се в името на Исус. Отричам се от ефекта на зодиите. Аз не съм зодия, еди каква си. Аз съм Божие дете, окъпано чрез кръвта на Исуса и родено чрез Исуса Христа. Отричам се от клетвите на зодиите. Отричам се от клетвите на зодиите в името на Исус. Отричам се от клетвите на гледачеството. Отричам се от клетвите на роднини, на майка. Отричам се от клетвите на баща ми. Отричам се от клетвите на бабите ми и дядовците ми. Отричам се от проклятието, което идва чрез бабите и дядовците върху мене. Кажи го. В името на Исус. Отричам се от всяко нещо и всеки достъп на Сатана до мен и до домът ми. Затварям вратата за Сатана. Кажи, затварям вратата на Сатана. Затварям вратата на Сатана. И отварям вратата на Исус Христос. Отварям вратата на Исус Христос и затварям вратата на Сатана. И сега в името на Исус, според 1 Коринтини, 10 глава, 4 и 5 стих, разрушавам всяка крепост от мисли в ума ми, разрушавам всяка крепост от мисли в хората на семейството ми, в името на Исус разрушавам всяка крепост на Сатана в нас. Както бяха разрушени ерихонските стени и паднаха, да паднат тия крепости в името на Исус. Капарате, ферме, марате. Не мога да разбера защо, но езикът ми се преплита
Имаш ли кръщение в Святия Дух, сестра? Искам да те, да те попитам. Шикара баба, фура баба ти. Шикара баба ла фурма. Капара фурма бара ти фириби. Шиби капара ти. Нека да ми каже сестрата, има ли кръщение в Святия Дух? Шикараба, фирибика, лебекаба, шикараба, фурабаба ти. Тирибика бала фурба бара ти фирибика раба. Шипика пала фурма мара ти. Шипика пала ти ферма мара ти. Капара фурма мара ти ферма капала ти. Капара фурма мара ти. Шипика пала фурма. Рибика пала ти фирибика. Шипика кепере фурма. Капала фурма мара ти. Нямаш кръщение в Святия Дух и казваш, че ти се преплита езика. Това означава, че Господ те кръщава със Святия Дух, сестра. Приеми кръщението със Святия Дух в мощното име на Исус. Казвам ти на тебе, сестра Надя, ти приемаш кръщение в Святия Дух, преплита ти се езика. Господ разруши проклятие, чрез което е било спъвано кръщението със Святия Дух. Но сега, докато се молихме, Господ разруши проклятието. Случва се нещо странно с тебе. Ти се молиш в името на Исус. Започни да се молиш на езици. Започни да се молиш на езици. Започни да се молиш на езици. Същевременно получаваш и освобождението. Двоен удар. Кръщение със Святия Дух, придружено с грамотевици. Придружено с освобождение. Кръщение и освобождение. Духът като дойде, носи свобода. Духът като дойде, носи свобода. Слава на Бога. Шепека баба папа. Капара теферебека. Шепека пала фурма. Шепека па кепере теферебека. Шепека. Брат ти ме кръсти Стефан, като гледам. Шепека. Добре. Шекера. Кала баба. Какво е Стефан? Божията слава. Божията слава означава Стефан. Кала. Ти пророчески, брат. Венец на Божията слава. И аз искам венец на Божията слава върху мене. Така че благодаря ти, брат, че ме нарече Стефан. В името на Исус нека да се разруши този наследствен характер в тебе и да бъдеш освободен. Лошия характер не от тебе, а от дявола. Ти ходи в духа, не угаждай на плътта и изхвърли демоните от живота си в мощното име на Исус Христос. Сестра, приеми... А, ти почна да се молиш в Святия Дух. Аз се моля в Святия Дух. Слава на Бога! Слава на Бога! Благодаря ти, Господи! Шикара баба баба ти фирибика. Шикара баба баба ти фирибика. Шипика бала фура баба ти. Слава на Бога! Слава на Бога! Благодарим ти, Господи! Шипика кепере фура баба. Шипика бала фура баба ти. Тибика пара ти. Ето сега, сестра казва тук, Бог ми откри 2008 година, сънувах бащата на моя приятелка, че му говоря да се покая и да преведе живота си на Исус, но той ми каза, че аз се кланям на Велзевул. По същото време, когато съм го сънувала това, тогава човекът е умрял на другия ден. Виждаш ли, сестра, този, който ти е говорил в съня, не е бил Бог, не е бил човек, а е бил нечист дух, който ти е казал, че се кланеш на Велзевул, но ето виждаш, че човекът е починал на другия ден. Приеми Божието Слово и приеми вярата в Исус. И между другото, ме навеждаш на много добра мисъл. Скъпи приятели, нека се отречем от всеки сън, който не е от Бога. Нека сега да кажем, всеки сън, който съм сънувал през живота си и който не е от Бога, сега се отричам от него и разрушавам ефектите от него. Разрушавам ефектите от него. Шикара баба баба те ферме мара те ферме капала те ферме мара те ферме ка. Шиби капала фура баба те. Шиби капара те. А тук шиби капа фура баба. Шиби капала те. Фурба бара те. Шиби ка кепере фирма. Леби капа. Шиби капа. Моли се на езици. Заповядвам ти в името на Исус. Започни да се молиш на езици. Отвори устата си и казва Господ и ще я напълня смело, силно и смело, силно и смело. Казах силно, казах смело. Шикара баба, от дни наред се моли за Святия Дух. Ето Господ ти го дава в момента. Отвори устата си широко и ще я напълня, казва Господ. Абака шика баба бара фура баба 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 ти фирибика. Почвай,
Почвай в името на Исус. Почвай, Господ ти даде духа си. Чикара бабала фурабате. Алла бакаба шикаба. Тебе кабарате. А той каза, че той се е кланял на Велзевул. Той се е кланял, обаче Велзевул значи началника на бесовете. Отричаме се от Велзевул, от началника на бесовете, от Ваал, в името на Исус Христос. Не ни трябва на нас, ни трябва Господ Исус Христос. Шикара бабала фурабате. Приела си Святия Дух, слава на Бога. Приела си Святия Дух. И нека сега да кажем, отричам се от всеки сън, който с някога съм сънувал и който не е от Бога. От всеки сън, който не е от Бога, се отричам. А всеки сън, който е от Бога, Господи, припомни ми го и наистина затвърди го в мене. И всяка дума, която съм сънувал и която не е от Бога, отхвърлям. И всяко видение, което не е от Бога, отхвърлям. И всяка дарба, която не е от Бога, отхвърлям. И всяко нещо, което съм ял или пил, което не е от Бога, го отхвърлям в името на Исуса Христа. Искам чистота и святост. Чистота и святост. Чистота и святост. Чистота и святост. Благодарим ти, Господи. Карабабабате фирибика. Шикарабаба фурабабате. Тикарабаба шикарабаба. Шипика пала фурма марате. Тебика пала фурма марате. Тиребика. Имаш го духа. Слава на Бога. Слава на Бога. Просто смелост. Вярата е смелост. Вярата е смелост. Дарбата не е шушукане на езици, говорене на езици. Отваряш широко устата и говориш. Отвори широко устата си и ще напълни, казва Господ. Шепека пала фурма марате, тепека парате, шепека парате феребека. А ако сънищата на майка ти не са от Бога, помоли се, отричам се от всеки сън на майка ми, който не е от Бога, защото тя ти ги е казвала тия сънища и се е безпокояла в името на Исус, се отричаме от всеки сън на роднините и родителите ни, който не е от Бога. От всяка дума, която са ни казали, която не е от Бога. Всяка дума на отхвърляне. Някой ми писа, че не може да прости. Прости и ще ти бъде простено. В името на Исус заповедта е прости и ще ти прости Господ. Прости и ще ти прости Господ. Прости и ще ти прости и Господ. Прости на тези, на които трябва да простиш. И всеки дух на непростителност вън, всеки дух на огорчение вън в името на Исус. Карабабаба фирибика, шипикаба, кепебе фирибика, лебика ше, кеперефю, рибикаба, лебикаба, шипикаба. Фирме, днеска идва възраждане. Идва дух на възраждане. Дух на възраждане. Виждате ли тази картина? Това са огнени коне и колесници. Дух на възраждане. Огнени коне и колесници около Елисей. Огнени коне и колесници около Елисей. Огнени коне и колесници около нас в името на Исус. Огнени коне и колесници около нас. Огнени коне и колесници около нас. Божията армия. Божията армия. Божията огнена армия в името на Исус. Карабаба, чикараба. Феребика, Божията огнена армия. Божията огнена армия. Шикара баба. След това отивайте на молитвите и се молете с тях. Давайте ги и на другите се молят с тия молитви за пробив, за победа в името на Исус. Шикара баба, фура баба, кепеля фурма, ребика. И имаш го кръщението, слава на Бога. Това е вярата. Отваряш устата си широко и силно. Почваш да говориш на езици, а духът ти дава способност да говориш, но ти започваш да говориш, а духът се присъединява и ти дава способност да говориш. Слава на Бога! Шикараба, керебебе, шепекаба. Виждаш ли, тия сънища са се сипвали майка ти? Точно така. Не искаш и тебе да те се сипят, нали? Слава на Бога! Отхвърлете го Сатана, отречете се от Сатана с цяло сърце и приемете Господа Исуса от цялото си сърце. Капара фурба барате. Ей, Исусе Господи, благодарим ти за това прекрасно спасение. Благодарим ти за този вечен живот. Благодарим ти за духа, който си ни дал. Слава да бъде на тебе. О-хо-хо-хо. Слава на тебе, Господи. Дай малко масло ми. Слава на тебе, Господи. Шикара баба барате фирибика. Ето ги децата. Благославяме ги в името на Исус. Благославяме ги децата. Благославяме семейството в името на Исус.
Вземете си снимки, служете и благославяйте в името на Исус. Нека всяко проклятие в живота им да бъде разчупено. На децата и на семейството отново ще минеме през тия проклятия. В името на Исус ги помазвам. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Ги помазвам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Така че в името на Исус спасение чрез Исуса Христа, изцеление, освобождение, разрушаваме и отхвърляме дявола в живота и в името на Исус. Разрушаваме всяко върху децата, моля да се разрушаваме. Всеки обрек, всеки обрек и всяка клетва в живота им. В името на Исус разрушаваме всяка церемония и всяка... Какво беше другото? И всеки... Не. Церемония и всеки ритуал. Всяка церемония и всеки ритуал в живота им разрушаваме в името на Исус. Разрушаваме всеки кръвен завет. Всеки кръвен завет върху семейството ни. Разрушаваме всеки кръвен завет върху децата. Разрушаваме всеки кръвен завет. И само кръвният завет в кръвта на Исуса Христа остава. Истинският завет, новия завет в името на Исус. Разрушаваме всяко чародейство, магия, окултизъм в живота им в името на Исус. Отричаме се от фалшиви богове и се отричаме и разрушаваме фалшиви религии и фалшиви богове в името на Исус. И всеки нечист дух на тормоз, всеки заблудител и лъжлив дух. Вън, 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 вън! Огъня на Светия Дух Господи. Шикара, перебика, лебека ши, кепере форма, шебекаба, кепере форма, лебекаба, тебекаба, ребекаба, шикара бала фура бабате. В името на Исуса, теребика, шебекаба, фура бабате, ербека лаба, тебекаба ра форма, лебека ши, кепере форма, Тебека пара форма, шебека пара форма марате, тегара баба фора бабате, теребека шебека ба фора бабате, теребека лебека ба шебека ба, ербека пара форма, тебека баба баба теребека, тебека ба фора бабате, тебека ба фора бабате, шебека ба тебека, тебека пара фора бабате, шебека шебека кепала форма марате. Ербекаба, шибика. А, почваш да се прозяваш и да повръщаш. Вън от нея в името на Исус. Господ те освобождава. Затова ви казах кофе да вземете и хартия. Вън от тия демони в името на Исус. Шикараба. Кепе, заповядваме им на тия духове, над които те тормозят. Вън от тебе, вън от тебе, вън от тебе и от всички. Всеки нечист дух. Ето, освобождение идва. Благодарим ти, Господи. Вижте колко много неща стават по интернет. Благодарим ти, Боже. Благодарим ти, Боже, и ти отдаваме слава и хвала. И като имат нужда хората от молитва, нека да идват на службите ни. Шикараба, фурба барате. Вън, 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 вън тия демони. Шикараба, фура бабате. В името на Исус, погледнете тук в кръста. В името на Исус Христос, кръста, победа чрез кръста на Христос, победа чрез кръста на Христос, победа чрез кръста на Христос. В името на Исус, карабаба башика, келебебе тифи, келебебе форабабати, кепала форма, шебика, кепала форма, шебика пала форма. Мими, имаме ли едно такова пак стъкло някакво? Имаме ли нещо такова стъклено? Дойде ми на ум нещо, което можем да направим. Шебека пара форма. Някакво прозрачно нещо да имаме. Или може би някой от джобовете тук. Някой джоб. Шебека фура бака. Дойде ми една идея, какво можем да направим. Как да се моля и да ви помазвам с масло ми. Дойде идея. Слава на Бога. Помазване по интернет. Какво ще кажете за това? Шикараба фурма марате. Има ли? Някакво стъкло или нещо такова, или пък джоб такъв пластмасов, джоб от тия капара форма, шепика, кепер форма. А, добре.
Ето го. В името на Исус ви помазвам. Ей, такова нещо ми трябва. В името на Исус ви помазвам с масло. Помазвам ви с масло. Ето. В името на Исус ви помазвам с масло. Помазвам ви с масло. В името на Исус ви помазвам с масло. Помазанието на Святия Дух разрушава хомота на Сатана. Турба баши калаба баба дефири века. В името на Отца и Сина и Святия Дух, помазанието върху вас. Благодарим ти, Господи. Шибика, кепе реформа. Лебика ба, шибика баба, фура баба те. Телебика лаба, шикара баба те. Телебика, лебика ши. Елебика баба, фура баба те. Тибика пара фурма мара те. Шибика ба, кепе реформа. Ала баба бабе, капара фурма марате. Шебека пала фурма марате феребека. Шебека пала фурма марате. Шебека фураба келебе феребе. Келебебе фураба бате. Тибека. Просто започва с вяра. Това е всичко. Няма философия. Само вяра и смелост. Това е. Само вяра и смелост. Това е. Няма философия, няма разбиране. Действате с вяра. Шикара баба бате херебека. Приемете Святия Дух. Приемете Святия Дух. Приемете Святия Дух. Шикара фура бабате. Лебека ше. Кепеле фура бабате. Ербека лабалба. Фура бабате. Херебека. Лебека. Керебе. Фураба. Шикара. Фулаба. Шикара. Херебе. Келебе, херебе, керебе, херебе, шебека, кепела форма, шебека пала форма. Дигнете ръце и благодарите на Господа за победата. Дигнете ръце към Господа и благодарите за разрушаване на проклятието, защото Христос ни изкупи. Кажи, Христос ме изкупи. Христос ме изкупи от проклятието. Христос ме изкупи от проклятието на закона. Христос стана проклятие за мен. Проклет, който виси на дърво и той увисна заради нас на дърво, за да приеме нашето проклятие върху себе си, за да може благословението, което даде на Аврам, да дойде чрез вяра върху нас и чрез тази вяра в Христос да приемеме обещание, Святи Дух, ела Святи Души върху нас. В името на Исус благодаря ти за благословението. Благодаря ти, че Христос ни изкупи от греха, като стана грях за нас. За да можем ние да станем Божията правда в Христа Исуса. Благодаря ти, че Христос за нас стана сиромах, за да може ние да се обогатиме чрез Неговата сила ваше. Благодаря ти за Твоята благодат, Господи. Благодаря ти, че Христос понесе нашите болести, понесе нашите немощи и болки на кръста, за да може с Неговите рани ние да се изцелиме и да бъдем здрави днес. Благодаря ти, Господи Исусе, за победата. Чрез Исус Христос съм повече от победител. Бог винаги ме води в победоносно шествие в Христа Исуса. Аз побеждавам дявола, побеждавам демоните чрез кръвта на Исус и чрез Словото на моето свидетелство. Благодаря ти за победата, Господи, която си ми дал. Благодаря ти, че по-велик е този, по-силен е този, по-мощен е този, който ти си сложил да живее в мен, от онзи, който живее в света, в греха, от Сатана. По-велик е Святия Дух, който е в мене, от Сатана, който е в света. Благодаря ти, Святи Боже, за тази победа. Благодаря ти, че аз побеждавам света. Побеждавам света, защото съм ново създание в Христа Исус. Аз съм ново създание в Христа Исуса. И побеждавам света чрез вяра. Това е 1 Йоан 5 глава 4 стих. Аз съм ново създание в Христа Исус и побеждавам света чрез вяра.
Аз съм в Христа Исуса и съм ново създание. Старото премина. Всичко стана ново. Нов човек, ох, колко чудно е това. Благодаря ти, святи Боже. Капара фурба, шикара баба фу, кепепе фурба ба. Победа имам чрез кръвта на Исуса. Победа и всички тия крепости разрушавам в името на Исус. И всички тия проклятия разрушавам в името на Исус. И казвам проклятия, крепости, вие нямате власт над мене. Нямате, защото аз разрушавам крепостите чрез Божиите оръжия, чрез оръжията на светлината. Слава да бъде на Господа Исуса Христа. Благодарим ти за светлината, благодаря ти за кръвта. Благославям святата кръв, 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 благославям и прилагам святата кръв. Върху себе си прилагам кръвта на Исус. Върху семейството, върху служението, върху работа, върху бизнес, върху всичко, което е свързано с мене, прилагам кръвта на Исуса Христа. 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 Имаме победа в кръвта. Имаме победа в кръвта. Кръвен завет имам с Бога. Кръвен завет имам с Бога. Кръвен завет имам с Бога. В името на Исус Христос кръвен завет имам с Бога. Ето вижте тук в момента ми какво ми носи. Кръвен завет имам с Бога. Аз знам, че вие не сте готови. Но на видеото можете да станете готови. А пък аз искам да използвам сега момента. Не се безпокойте за това. Може на видео после да го видите. Но аз ти благодаря, Господи. Защото ето, има сила, има чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Ето, това е чашата на Новия Завет. Чашата на завета ни с Бога. Чашата на завета ни с нашия Господ. Заповядвам ти, Сатано, в името на Христа да се махаш от твоята нога. Господ ми е дал да имам власт на теб в името. Това е, приятели, живот. Това е сила. Това е прошка. Това е любов. Изцеление, освобождение, благословение, вечен живот, изобилен живот в кръвта на Новият Завет. Кръвта на Божието Агне. Кръвта на Божието Агне. Благодаря ти, святи Боже. Благодаря ти, ти отдавам слава и хвала. Благодаря ти. И сега се взима с покаяние, изповед на грехове, вяра в Господа Исуса Христа и Неговата кръв. В името на Исус, благодаря ти. Най-доброто. Който пие кръвта ми, яде плътта ми. Има живот вечен в себе си. С неговите рани ние се изцелихме. Неговото тяло беше разчупено. За да може нашето тяло да бъде възкресено. И изцеляне. Благославяме тялото на Божия Син. Благославяме тялото на човешкият Син. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. В името на Исус.
Сестра Надя казва, днес е най-щастливия ми ден в живота. Благодарен на нашия Господ, че ми даде Святия си Дух и че ме освободи от проклятията на Сатана. По-похубаво това. С прилагам кръвта на Исус, върху себе си аз прилагам кръвта на Исус, върху моя дом. С прилагам кръвта на Исус, върху страната ми сега. Аз прилагам кръвта на Исус, върху себе си аз прилагам кръвта на Исус, върху моя дом. Аз прилагам кръвта на Исус, върху страната ми сега. Има сила. Има сила, животворна мощ. Има сила в святата кръв. Има сила, чудотворна мощ. Има сила, кръвта на Исус. В кръвта на Исус имам аз спасение. В кръвта на Исус имам освобождение. В кръвта на Исус имам изцеление. Сега. В кръвта на Исус имам аз спасение, в кръвта на Исус имам освобождение, в кръвта на Исус имам исцеление. Сега има сила, животворна мощ, има сила. Има сила, животворна мощ. Има сила, кръвта на Исус. Има сила, животворна мощ. Има сила. Отдаваме ти слава и хвала, скъпи Господи, и ти благодарим. Ех, че съм радостен и щастлив за това, което имахме. Благословение в името на Исус. Победа. Бъдете благословени. Ето сега едно благословение ще изговоря върху вас. Не само разчупваме проклятие, но ще изговорим благословение. Благодата на Господа Исуса Христа да бъде с всички вас. Любовта на Бога Отца да бъде с всички вас. Общението на Святия Дух и със Святия Дух да бъде с всички вас в името на Исус. Амин. Амин. Халелуя. Thank you.